Мисля, че се получи един добър матч, интересен матч с добра динамика, интересни положения пред двете врати. И двата отбора се стараха да играят за победа. Но мисля, че с оглед на показаното, така нашия отбор имаше по-чистите моменти в матча, можеше да реши нещата с тези положения, които създадохме, и да излезем като победители. Това не стана, но все пак и равният резултат така не е загуба за нашия отбор. И мисля, че момчетата на Литък се постараха в този мач да дадат така всичко от себе си и да се представят по най-добрия начин. Колеги, въпроси към господин Червенков, понеже тръгват, имате ли? Нямате, да разумеете. Мисля, че се получи доста нервен матч, напрегнат, с доста единоборства. Качеството на игра не беше особено добро, но когато и двата отбора са притиснати от липсата на точки, се получават такива матчи. Разочаровани сме, че не можахме да победим, тъй като имахме достатъчно голи положения, за да решим матч в наша полза. Явно, че завършата фаза ни куца, работим върху това и ще продължим да работим още по-усилено, за да излезем от тази ситуация, в която се намираме в момента. Мисля, че в сравнение с предните два мача, днеска показахме по-добра игра. Ще продължим да работим по този начин, да направим някаква промяна положителна в играта ни и просто се нуждаем от време и да надаем шанс да постигнем добри резултати в следващите мачове, които ще дадат нужното самочувствие на отбора. Има напрежение от липсата на точки, но когато не вкарваш головите си положение, не мога да разчиташ на успех и няма как да победиш. Въпрос е положението с Георги Илиев, какво е, дали контузен? Жоро Илиев е контузен, беше под въпрос до последния момент, стисна зъби, като истински капитан, опита каквото можа, но просто не можа да продължи и затова беше сменен на почивката. Многото изсипани топки и стил ли ще бъдат на игра или просто сега напрежението се получи, този тип игражението с изсипането? Многото изсипани топки се получиха в края на матча, когато вече видяхме, че по друг начин не може да стане. Уморът също си каза думата. Първо по време до 60-та минута, когато играхме сравнително добре, аз не видях да има изсипани топки. Имате ли претенции за това положение в това? Не мога да го коментирам, тъй като от моето място не се вижда нищо. Ще гледам повторенията, но и да е имало, какво е това? Съдята е човек, може да сгреши. Нямаме претенции никакви.